Обхода към себе си и към природата. 6-та лекция от младежки окултен клас, 8 година, изнесена на 28 септември 1928 година в София Изгрев. Само светлият път на мъдростта води към истината. В истината е скрит животът. Размишление. Често се говори за възможни и за невъзможни неща. Някои казват, че всичко е възможно. Това не е доказано. Други казват, че нищо не е възможно. Това е отричане на нещата, което също не е доказано. Първите казват, че човек може да лети, вторите отричат това. Кое от двете положения е по-правилно? Ако се каже, че птицата лети, това твърдение не се нуждае от доказателство. Твърденията, че птицата лети и че човек лети, не са еднакво приемливи. Едното се приема без противоречие, а второто внася известно противоречие. Друг е въпросът, ако кажете, че воденичното колело се върти. Тук изпъква само въпросът, кога се върти колелото. Когато водата тече върху него. Щом престане течението на водата, и колелото престава да се движи. Значи движението на колелото е в зависимост от течението на реката. Тук има две движещи се неща, които се различават в посоките си. Реката се движи в плоскост, а колелото около себе си. Реката е работила дълго време, за да приготви своя път, а колелото е в зависимост от реката. Тя го движи и след това то определя посоката на своето движение. В случая реката се явява като интелигентно, разумно същество, което само си пробива път, за да се движи колелото. Друга интелигентност му помага. Тя го поставя в такова положение, че да използва енергията на водата. Когато реката се е образувала, имала ли е предвид колелото? Ни най-малко. В случая колелото се е изпречило съвсем непредвидено на пътя й. Ще кажете, че онзи, който е направил реката, е имал предвид колелото. Това е въпрос, който се нуждае от доказателство. Като мисъл реката е важна, а колелото се явява като допълнителна, вторична мисъл. На същото основание казваме, че някои от мислите на човека са първични и естествени, а други вторични, неестествени, които се появяват на пътя на първите така, както колелото се изпречва на пътя на реката. Ако колелото се движи и върши работа, то е поставено на място. Ако не се движи и не върши работа, то няма никакво предназначение. Следователно и животът като колелото има свое велико предназначение. Пуска в действие всички органи на човешкото тяло. В такъв случай умът, сърцето и волята на човека също имат велико предназначение. Като се вглеждате в живота, виждате, че една велика разумност определя движенията на частите и отношението им към себе си и към цялото. Тези движения и отношения наричаме обхода. Следователно, когато казваме, че човек трябва да има правилна обхода, разбираме правилно отношение към частите на цялото и към самото цяло. Където има правилна обхода, там съществува разумност в отношенията, т.е. съгласуване на частта с великата разумност на живота. За да определим степента на разумността, която работи в живота, трябва да проследим условията, при които тя е действала. Например, ако воденичното колело е поставено на такова място,
че при всички условия да издържа на напрежението на водата, казваме, че разумен човек го е поставил там. Ако колелото не издържа на напрежението на водата и често отскача от мястото си, казваме, че разумността, която го е поставила, не е голяма. Тя е изпуснала много неща предвид, поради което стават малки или големи катастрофи в работата на воденицата. Какво представлява реката? Животът, който носи условията, при които човек се ражда и развива. Животът не зависи от човека, той си върви в права линия. Обаче от разумността на човека зависи къде да постави своето колело, за да се движи правилно и равномерно при всички условия, при всички външни мъчноти и изпитания. На какво може да се уподоби колелото? На човешкото тяло. Какво ще стане с воденицата, ако колелото не може да се върти? Задачата на човека се заключава в това да постави колелото така, че при всички условия да използва енергията на водата и да се върти. Следователно, както колелото използва енергията на реката, така и човек трябва да използва енергията на живота. Трябва ли човек всякога да върви по течението на живота? Това зависи от неговите разбирания и интереси. Как се движи параходът в морето? Понякога по течението на водата, а понякога срещу течението. И човек понякога се движи по течението на живота, а понякога срещу течението. Каква е разликата, ако човек се движи по течението на живота и ако се движи срещу течението? В първия случай той изразходва по-малко енергия, отколкото във втория. Това показва, че върви по гладък път, без мъчноти и съпротивления. Тогава прилича на параход, който се движи леко, безпрепятствено по течението на водата. Това хората наричат щастие. Но какво щастие е това да стигнеш до едно място, да разтовариш стоката си и да не можеш да се върнеш за нова? Какво щастие е това да се качиш някъде и да не можеш да слезеш? Следователно, нужно е човек да се движи и срещу течението на живота, т.е. да минава през мъчноти и изпитания, за да занесе старата си стока на едно място и да купи нова. Нужно е да се качва на височини и сам да слиза. В този смисъл, животът, като велико училище, трябва да се използва с мъчнотиите и препятствията си. Само така човек се калява и развива. Само така расте, цъфти, връзва и дава сладки, вкусни плодове. И тъй, когато срещне известно препятствие в живота си, човек трябва да знае с каква физическа енергия разполага, за да може да се справи с положението си. Един е случаят, когато вашите сили и силите на природата вървят успоредно в една посока, но има случаи, когато те вървят в противоположни посоки. Тогава се явява борба между природата и човека, която свършва или в полза на човека, или в полза на природата. В повечето случаи природата излиза победителка. За да не бъде бит, човек трябва да върви в съгласие с законите на разумната природа. Така постъпва разумният воденичар. Той използва и горното, и долното течение на водата. Колелото се върти и воденицата му работи. Ето защо, за да не губи енергията си, разумният човек трябва да върви по течението на реката, а не срещу него. Това значи да познава действието и противодействието на силите на своя организъм. Който познава този закон, лесно решава задачите си. Като живее, човек неизбежно се натъква на противодействия, но със силата на волята и на характера си той ги преодолява. Трябва ли да отложи известна работа или да не изпълни обещанието си само защото времето се е развалило? Който държи на обещанието си, ще се справи с времето.
че имало буря, че валял силен дъжд или сняг, това не може да бъде пречка за него. Мнозина изпадат в несъгласие с природата, с външния свят и отдават всичко на външни причини. Има и такива за дисхармонията в човешкия живот, но някои се крият в самия човек. Като знае това, той трябва да ги изучава и да се справя разумно с тях. Ако течението на реката е силно и отвлече воденичното колело настрани, причината за спирането на воденицата не е само във водата. Воденичарят е трябвало да предвиди това и да постави колелото на друго място, където течението е по-слабо. Бъдете разумни, за да не се поставяте на пътя на механичните природни сили, защото те могат да ви завлекат. Ако трябва да застанете на пътя им, вземете всички предпазни мерки, за да се справите с тях. Може ли без воденици и воденичари в живота? При сегашните условия не може. Докато хората мелят житото, ще има и воденици, и воденичари. Един ден, когато житото се яде в естествения му вид, воденичарите и водениците сами по себе си ще изчезнат. Животът на воденичаря е най-грубата форма на живот. Колкото по-нагоре се изкачва човек, толкова повече се отдалечава от живота на воденичаря. Когато се говори за разумна и правилна обхода на човека към себе си и към природата, имаме предвид живота на човек, в когото душата се проявява. В този живот не съществуват никакви воденичари и воденици. Воденицата, в която се мели житото, представлява човешкия стомах. Меленето на житото е подобно на храносмилането, но ако стомахът мели храната както воденицата, житото, човек би се изложил на много болести. Меленето на житото е само механичен процес. Храносмилането, освен механичен, има и органичен характер, а новите научни изследвания доказват, че храносмилането е и психичен процес. Забелязано е, че добрите мисли и чувства се отразяват благотворно върху храносмилателната система, а лошите – неблагоприятно. Лакомството и чрезмерното желание на човека да се удоволства разстройват стомашната система, а когато стомахът не работи, и мозъчната система се разстройва. Значи, между стомаха и мозъка има известно съотношение. Щом стомахът не работи добре, и мозъкът не действа правилно, а оттам и обходата на човека не е издържана. Всяка енергия трябва да се използва правилно, т.е. за възвишени и разумни цели. Ако енергията на водата се използва за разумна работа, тя трябва да се употреби за някаква възвишена цел. Следователно, воденицата трябва да се използва за някаква разумна цел, за нуждите на хората, а не само за печалба. Всяко начинание, което има предвид първо печалбата, а после ползата за човека, се отразява вредно върху целия човешки живот. Докато живее човек, ако бъде полезен на себе си и на своите ближни, работите му вървят добре. Измени ли на този принцип, животът му се влошава. Как познаваме, кога воденицата, т.е. стомахът на човека, работи добре? По неговата обхода, по неговата работоспособност и жизненост. Който има здрава и нормална храносмилателна система, той е весел, жизнерадостен, работлив. Срещнете ли човек с изсъхнало лице, жълт, неразположен за работа, ще знаете, че храносмилателната му система не е в изправност и той гледа на всичко мрачно, песимистично, няма вяра в живота. За да не изпадате в такова положение, дръжте храносмилателната си система в изправност. От нея зависи благосъстоянието на човека на физическия свят, първото стъпало на живота. Върху доброто състояние на стомаха, т.е. воденицата на човека,
голямо влияние оказват порите на кожата, канали, през които енергиите на природата се вливат в човешкия организъм. Когато порите са отворени, стомахът действа добре. Запушат ли се, храносмилането става неправилно. Когато казваме за някого, че е абсолютно здрав, подразбираме, че вливането на енергиите на природата в неговия организъм става правилно. Стане ли сутрин от сън, първата работа на човека е да приведе тялото си в изправно положение, за да могат енергиите на природата да се вливат в организма му. Бъдещото възпитание на децата ще има като първа задача да следи за състоянието на храносмилателната система. Здравата и нормална храносмилателна система осигурява и нормална мозъчна система. Щом двете системи са в изправност и дихателната система действа добре. Това са трите главни системи, които регулират човешките мисли и чувства. Щом те работят добре, мислите и чувствата на човека се изявяват правилно. Такъв човек мисли и чувства правилно, има правилни разбирания за живота и природата. Един американски проповедник страдал от разстройство на стомаха, поради което проповедите му имали песимистичен характер. Един ден при голямо стомашно неразположение той държал проповед, с която наплашил слушателите си. Говорил им за ада, за вечния огън, за страшния съд, който очаква всички хора и тъй нататък. Силно изплашени, слушателите излезли от събранието и започнали да говорят какво да правят с проповедника, за да го заставят да измени своя мрачен поглед за небето, за другия свят, за страшния съд. Като разбрали, че той страда от разстройство на стомаха, посъветвали го да се прегледа при някой виден лекар. Проповедникът отишъл в една болница на лечение, където промили няколко пъти стомаха му и след неколкодневно лекуване се върнал от дома си и започнал да държи проповеди с оптимистичен характер за рая, за Божията любов, за идването на Царството Божие на земята, за братство и приятелство между хората. Киселините в стомаха били причина за отрицателния му възглед. Щом киселините изчезнали, погледът му към живота се изменил. Следователно, чуете ли някой да казва, че характерът му се изопачил, ще знаете, че има киселини в стомаха си, които го безпокоят. Какво трябва да прави човек, за да се освободи от тях? Трябва да промие стомаха си няколко пъти. Ако и това не помогне, нека да пости. Промий воденицата си с чиста вода, а след това я спри да не работи няколко дена. Подложи се на строг пост, да не ядеш 2-3 дни нищо. Постът пречиства стомаха, освобождава го от излишните киселини, които изопачават характера и внасят в ума мрачни, криви разбирания за живота. Когато се натъквате на препятствия, които изопачават характера ви, вижте дали те са външни или са вътрешни. Като намерите произхода им, потърсете начин да се справите с тях. Не се ли справите разумно с препятствията, вие изпадате в погрешки, които могат да ви причинят мъчноти и нещастия. Направите ли една погрешка, изправете я. Как? С мисълта си. Разумната мисъл изправя всички погрешки. Да изправя човек погрешките си, това е благо първо за самия него, а после за обкръжаващите и за природата. За да не правите погрешки, дръжте стомаха си в изправност. Не казвайте, че днес работите ви няма да се наредят добре. Сутрин като станете, кажете си: ще работя, ще мисля правилно, за да наредя работите добре. Който не внася положителни мисли в ума си, той мисли и чувства неправилно.
Оттам и стомахът му не работи добре. В него се натрупват излишни киселини, които го правят песимист. Ако е студент и с такова настроение се яви на изпит, непременно ще пропадне. Когато храносмилателната система не работи добре, човек става раздразнителен, недоверчив и страхлив. Който е смел и решителен, има доверие в себе си и в своите ближни. Това показва, че неговата храносмилателна система действа добре. Какво представлява храносмилателната система? Основа на физическия живот. Веднъж създадена, човек трябва да я пази като такава. Ето защо вие трябва да обърнете внимание на храненето, да се смила храната добре. Първото условие при храненето е дъвченето, и който яде без да дъвче храната, съкращава живота си. Като ядете плодове, пак трябва да дъвчете. Мнозина ядат гроздето бързо, като гълтат цели зърна, но в люспицата на гроздето се намират много витамини, които могат да се използват само при много дъвчене. Добре е семките на гроздето да не се гълтат. Човек трябва да гледа на храненето като на свещен акт. За утринната закуска трябва да употребява половин час, за обяд около 40-50 минути и за вечеря пак половин час. Който се храни бавно, с разположение и съзнателно, той всякога ще бъде здрав. Правилното хранене е музикален процес. Приятно е да гледаш, когато някой човек яде музикално. Ходете на нивите, когато житото зрее. Вземете няколко стръка, изяжте ги и като ядете, разговаряйте с тях, за да покажете, че съзнавате жертвата, която житото прави. Житото, плодовете, зеленчуците правят голяма жертва за човека. Затова, колкото по-съзнателно се отнася той към тази жертва, толкова по-голяма полза извлича. Каквото е отношението на човека към храната, такова е отношението му и към неговите мисли, чувства и желания. Те са плодове, към които трябва да се отнасяте съзнателно и с любов. Ще ги разгледате внимателно, ще вземете от тях само онова, което може да ви ползва в дадения момент, а непотребното, семената им, ще посадите в земята. Всяка мисъл, чувство и желание трябва да се дъвчат добре, да се използват хранителните им сокове. В мислите, чувствата и желанията на човека, както и в житото, което храни цялото човечество, се крие божествен елемент. Разумният човек съзнава това и се отнася правилно както към храната, която приема, така и към своите мисли, чувства и желания. Щастието на човека зависи от това. Задачата на човека на физическия свят е да държи в изправност храносмилателната си система, външно и вътрешно. Ако не спазвате законите на природата, ще влезете в разрез с нея и сами ще се натъкнете на големи страдания. Разумната природа пести енергията си. Тя не е разточителна, но не е и скъперница. Дава изобилно, но само на онези, които разумно използват енергиите й. Като се отнася добре със себе си, със своята храносмилателна система, човек може да се отнася добре и с природата, и със своите ближни. Това значи да бъде доволен от себе си и от условията, при които живее. Само светлият път на мъдростта води към истината. В истината е скрит животът. 6-та лекция, изнесена от учителя на 28 септември 1928 г. София,
Изгрев.